Това е Mate X, първият смартфон с гъваем екран на Huawei. Гъваемите екрани са водеща тенденция през 2019, а моделът X ще бъде на българския пазар още това лято. Предният екран е 6,6 инча 2480 на 1148 пиксела. В гъвкавото състояние екранът достига внушителните 8 инча и резолюция 2480 на 2200 пиксела. Сглобката е впечатляваща, като двете страни в затворено състояние са абсолютно прави. Когато е сгънат, профилът на Mate X е 11 мм, а в разгънато състояние достига едва 5,4 мм. Смартфонът е удобен за държане с една ръка заради ергономичната извивка, на която се намират камерата и бутона за разгъва. Това, смело можем да кажем, е бъдещето. Устройство с голям екран, създадено за мултитаскинг. Оставя да добавим само, че очакваната цена за България е около 4500 лева.